Това беше закупено от Sumitomo Corporation. И всъщност едно от кредитите на Sumitomo е, че те се опитват да създават стойност не само за компаниите, които имат собственост, но и за обществата, в които оперират. И това беше един страхотен матч между онова, което ние правим и онова, което японската корпорация има като философия. Тази програма е активна от 2014 година, но всъщност тя е предхождана от подобна програма, която стартира още през 90-те години. И през 90-те години фокусът отново бяха абитуриенти, деца в неравностойно положение, но тогава се опитвахме да им помагаме да могат да имат един хубав бал. С дрехи, с финанси за участие и прочее. Но през 2014 година решихме, че всъщност фокусът би следвало да бъде малко по-различен. И той да бъде насочен към образованието, а не толкова към самия бал. И от тогава, всяка година, всеки сезон, заедно с нашата агенция, която е домакин на тази среща, ние разработваме специални дизайни на тениските. Знаете същността на програмата. Всеки, който иска и може да дари дори 1 лев, или 5, или 1000. Като ние се опитваме да стимулираме вашите връстници, всички вас, вместо да харчите буквално огромни пари за странно облекло, някои от тях са странни рокли и прочие. Поне малка част от тази сума да бъде дарена за връстници, които не могат да продължат образованието си напред.